Искам да ви благодаря, че сте тук, че отделихте от времето си да уважите както мен, така и тази велика годишнина, в името на която правиме това събитие. А то е темата, както знаете много добре, е за богомилството и богомилите, партиите и кланите, които ги придружават. Всъщност аз по-скоро ще обърна внимание и на това 11-вековно робство и път на България към Голгота. Какво честваме? Честваме 1095 години, откакто в една паметна вечер на 13 април 728 година в манастира Света Параскева се събират 7 мъже и 7 човека, от които 6 мъже и една девойка. Тоест, седмината първопроходци на богомилското движение, което с векове ще шества из Европа, из Русия, Африка и, разбира се, основно в България. Годишнината не е кръгла, 1095 години, но си представете, че само след 5 години ще се навършат 1100 години, т.е. 11 века, и славата на тези мъже и жени, които взеха кръста на себе си и създадаха едно движение, обхванало цялата мисъл, която до този момент въобще е стигнало човечеството и е ангажирало с едни действия, които са довели като промени в света като цяло. Това е една величава годишнина, 1100 годишнината, която ще бъде след 5 години. И аз много се надявам, че до тогава още повече хора, съвременници, ще проявят интерес, и не само интерес, а в дълбочина ще се запознаят с философията и с историята на богомилите. Безценни са съкровищата, които българският народ е дал на човечеството през тези хилядолетия. 3 върха е издигнал той, 3 вавилонски кули, както аз ги наричам, и 3 сривани до дъно многократно, и 3 ограбвани и безпощадно унищожавани. Това са Орфей от нашата древна история, това е богомилското движение, това е учението на Бенса Дано със светското име Петър Дънов. Как започнах да работя върху този седморен цикъл, за който искам да ви поговоря тази вечер? Как ме грабна това движение, как ме заинтригува и ме потопи в един свят, който вече 2 десетилетия ме държи в голям интерес към богомилството и богомилите. Интернет е безспорно прозорецът към света. И аз още 1997 година, за първи път, когато си купих настолният компютър, и скоро след това
пуснаха интернет. Първият подарък, който получих чрез интернет, беше една книга в електронен вариант, разбира се, Богомилство и Богомили. Това е книгата в този вариант. Съм я копирала веднага, защото прехвърляйки няколко страници, аз разбрах, че държа в ръцете си едно безценно съкровище. Книга, която по неведоми пътища стигна до мене, защото още тогава бях начинаеща в интернет и тя попадна в моето полезрение. Разбира се, веднага я принтирах и това ми е първото копие. Имам много други копия, но това ми е любимото, защото се превърна веднага в настолна книга и към нея посягах във всяка една свободна минута, когато ми се четеше нещо дълбоко, нещо истинско. С какво ме заинтригува най-напред тази книга? Първо с автора, който името, което е записано за автор, а това е епископ Симеон. Заинтригуваме и с един надпис с много древни буквички в долният ляв ъгъл, където пишеше и пише все още, защото книгата има в интернет, все още може да се намери в различни сайтове, и пише там: тази книга е предназначена за всички вътрешни. Кой знае защо аз се усетих още в началото за вътрешна. За вътрешна. В тези години, говоря ви за 1997 година, когато попадна в ръцете на тази книга. Разбира се, веднага започнах собствено проучване, кой е епископ Симеон. Име непознато до този момент. И естествено интернет ми даде много скоро отговор. И разбрах, че той, освен на това име като автор върху титулната страница записан, той фигурира и в самата книга като персонаж. Но за него се пише като за трето лице, като участник в събитията, които са описани в тази книга. След по-задълбочени разпитвани, включително на мои познати и после вече и потвърждения в различни сайтове, разбрах, че всъщност епископ Симеон е псевдоним на автора на тази книга. А този автор не е някой друг, а професор Николай Райнов. Ще говоря по-подробно за това, защото е една история, която преживях много бурно тези години. Нямаше толкова книги за богомилите. Впоследствие, знаете, сега вече рафтовете на книжарниците присъстват много заглавия, които темата е богомилите и богомилството. Епископ Симеон се оказа всъщност, че е сподвижник на Боян Мага, сподвижник е на Богомил, на Поп Богомил, сподвижник на тези първопроходци. Първите седмина посветени от двамата непознати, за които разказвах на предишната си лекция миналата година по същото време в Дома на писателите, проведе тогава касетата за богомилите. Защо тази книга ме привлече толкова много? Питах се дълго и продължих с своите разследвания, влизайки вътре в себе си и търсейки връзката с събитията, които са описани тук. А тук всъщност се оказа,
в този ръкопис, че книгата от професор Николай Райнов е написана въз основа на две книги, написани от епископ Симеон. От това време, 928 година, когато са били посветени тези първи първопроходци, аз ги наричам Богомили, Боян Магър, поп Богомил, Василий Византиец, патриарх Стефан, Гаврил Лесновски и Симеон Антипа, същия епископ Симеон, който фигурира като псевдоним на Николай Райнов. И не случайно, защото той всъщност адаптира книгите на епископ Симеон, и това са две книги, много важни, написани от епископ Симеон, а именно история на милостта Божия и теория на милостта Божия. Разбирате ли, той е съвременник на Боян Магър и като историограф описва всичко това, което се преживява през тези първи години на основаването на богомилството. Когато говорим за богомилството тази вечер, аз искам да обявя, че говоря за първите 44 години от основаването на 13 април 928 година до 17 ноември 972 година, когато този мъж, епископ Симеон, намира своята кончина. Ще стане въпрос повече по-нататък как се случват нещата. Епископ Симеон като историограф на богомилското движение през тези първи 44 години от движение, което продължава векове, нали разбирате? Тук аз говоря за първите 44 години, когато тези седмина, заедно с десетки още, поемата започват едно бурно разгръщане на, може да се каже, на борба, макар че говорим за движение, което включва и противодействие с историческите, с историята и с живота по това време. Знаете, че всичко се случва по времето на цар Петър, който е брат на Боян Магър. Тези неща са писани много и аз ще се опитам тази вечер да говоря за неща, които няма къде да прочетете, защото една част от тях са резултат на много издирвания, а друга част ми са дадени като информация от по-финните планове. В това търсене в първите години, когато ми попадна книгата Богомилство и Богомили, разбира се, аз разбрах, че всичко това, говоря за 30 почти години, което има като информация за богомилите, е много малко и в повечето случаи изопачено, написано от тесногради или ограничени от някакви външни условия историци. Враговете на световния гносис бяха свършили много работа през всичките векове, които ни отделят от 928 година, предмет на повествованието на тази книга. Те всички оригинални ръкописи, богомилски книги, написани от тези първопроходци, които споменах, всъщност са били издирвани специално по
по-късно от Езуитския орден, от Малтийския орден, унищожавани и или прибирани в библиотеки, които нямат достъп в обикновените хора. Има предвид архивите на Ватикана и в Малта книгохранилищата, за което ще разкажа след малко. Така започна спонтанно моята любов към богомилите и богомилството. Така започнах да пиша тези книги, които в своя замисъл е един седморен цикъл от книги, които аз стъпвам върху информацията на Николай Райнов. И най-вече върху тази книга, която е написана в такъв език, символичен, а самите събития са толкова наситени, че всъщност върху нея бих могла да напиша още един седморен цикъл. Толкова много неща, толкова много информация ни е дал Николай Райнов, разработвайки оригиналните книги История на милостта Божия и Теория на милостта Божия, които всъщност са книги написани от епископ Симеон. Това, което разбрах в последствия, че книгите по принцип са унищожавани, запалвани, отнемани, но в едно книгохранилище, една библиотека в Малта, се оказа, че там са запазени оригиналните книги на богомилите, които са написани точно в този период, 44 години, защото на едно място Николай Райнов казва, следващите години и векове нищо съществено не е написано като книги, които да съпровождат събитията. Няма историограф, защото, както казахме, епископ Симеон в 972 година е екзекутиран от войниците на цар Борис II вече наследява баща си Петър, цар Петър, и тогава вече става едно поголовно преследване на богомилите в България специално. Коя е причината да се доверя на тази книга Богомилство и богомили и по-специално на професор Николай Райнов, до толкова, че да напиша цял цикъл от книги. Те не са големи книги, не бих казала, че са някакви откривателски. Те са по-скоро едни книги, които се опитвам да разкажа онова, което Николай Райнов ни преразказва от книгите на богомилите, които в един прекрасен момент от своята биография той има възможността да се докосне до тях. Кои са причините да се доверя на книгата Богомилство и богомили и специално на Николай Райнов, който адаптира книгите на епископ Симеон? Всъщност причините са няколко. На първо място е моята интуиция, която, влизайки в досег с този ръкопис, ми подсказа и ме държа в дълго време в състояние да съм сигурна, да съм уверена, всъщност, че действително нещата тук са написани достоверно, че става въпрос за нещо истинско, за нещо дълбоко. Второто нещо, което така ми даде увереност, че съм на прав път, е това, че
знаех и ми се даде, че между учителя Пейса Дунал и между професор Николай Райнов е имало познанство на базата на едно високо взаимно уважение. Това приятелство между тях не е афиширано и бих казала даже, че то е повече на едни по-висши планове приятелството, защото, приятели, представете ли си двама титани да живеят в един и същи град, да живеят по едно и също време и между тях да няма духовна връзка. Самото им присъствие в едно и също време е Божие провидение, Божия ръка. Тези хора и двамата имат мисията по това време да дадат на българите нещо много важно, нещо много съществено, от което в този момент, в тези години, имам предвид, в България има нужда от тяхното съзнание, от тяхната дейност и плодове на труда им. Друга причина, която ме поддържаше интересен и към книгата и към професор Райнов специално, защото аз започнах да свързвам книгата с него, разбира се, тъй като представите ми ясно и точно се изгради идеята, че всъщност той е автора, като знанието, богомилското знание идва от друго място, за което ще разкажа по-нататък. За Николай Райнов Радислав Кондаков, може би повечето от вас го знаят като един много добър, утвърден астролог. И във всичките ви проучвания при мен стигна астрологичния профил за Николай Райнов и суперлативите, които Радислав Кондаков споделя в информационното пространство, в една статия, мисля, че беше, в един сайт за Николай Райнов като една изключителна личност, като притежател на едни качества, които кореспондират с човек неземен. Поне така бяха много силни думите на Кондаков за Николай Райнов. И това беше третата причина. И следната малко по-обстойно ще я споделя. Бяха моите проучвания за биографията на Николай Райнов. Това, което прочетах предимно в литературните източници, там е описан като един уникален деец в историята на новата българска култура. Сега за тези, които може би не са запознати с биографията на Николай Райнов, най-напред би трябвало да кажа, че той е роден на 1 януари 1889 година и е напуснал физическия план на 2 май 1954 година. За него това, което се знае в литературните справочници, е, че той е един разностранен талант, поет, белетрист, драматург, есеист, литературен и художествен критик, теоретик, популяризатор на изкуството, философ, стилист, преводач, неизтощим, вдъхновен разказвач на нашия световен и на нашия български и световен фолклор.
Но нещото, което тук грабва всъщност и което стана основа на моите така по-задълбочени издирвания, е следното, и не случайно ще го зачета точно, а именно, че той е известен като художник-декоратор, изучаващ и опитващ разнообразни живописни и графични техники, акварел, гуаш, темпера, туш, лак върху спаньол. Аз лично имах щастието да посетя негова изложба преди 2 години в София. Имаше дърворезба, линорезба, изискан майстор на илюстрацията, венетката и книжното оформление. Защо ме впечатлиха тези допълнителни негови способности в изкуството и в живописта? Защото аз направих веднага паралел с личността на епископ Симеон и това, което успях да издиря за него. Една голяма част от това, което знаем за епископ Симеон, е разказано лично от Николай Райнов, но базата, върху която стъпва знанието, което има за епископ Симеон, не идва току-що случайно, той самият е бил свидетел на майсторството и на качествата на епископ Симеон. Такой е той. Освен сподвижника, казахме на Боян Мага, на Фортомил, на цялата плеяда от богомили, които от мъже и жени, които се включват в това богомилско движение и структурират го в този период и го изграждат така, че да може дори и след като те се тръгнат да бъде поето от хиляди и стотици хиляди мъже и жени из целия, из Европа, из Азия и Африка. В Северна Африка имат много общини също създадени. За епископ Симеон самия Николай Райнов разказва за една книга, която той на времето илюстрира, книга, която е написана от епископ Михаил Булгарец. Това е Макрина. Всички знаете това име, предполагам. Много се обсъждало и много се е писало за него. Всички, които засягат богомилското движение в своето творчество, няма отминават без да разкажат за нея, защото тя наистина е един невероятен човек. Аз бих казала, че всички от тази плеяда първопроходци, 44 години от историята на богомилството, са неземни мъже и жени. За илюстрациите на книгата, като автор на която е Макрина, нейното богомилско име на съвършена, е епископ Михаил Булгарец. Разказва познавач за колега, т.е. Николай Райнов разказва за епископ Симеон, за един препис, който епископ Симеон е направил на книгата за небесната жена, написана от епископ Михаил Булгарец. Той пише: преписът на Симеон Антипа е целен паметник. Заглавният лист е тънка орнаментална работа, изпълнена с дървен пергел. Боите са синкави и тъменолив, синка виолет, травно зелен. Изобразява дървото на живота, змията, небесния мъж и небесната жена. Спирам се, продължава Николай Райнов, на тези подробности, защото този препис справедливо минава за най-красива работа с ръка от запазените в Малта. Той е най-красивото произведение на ръкописна миниатура от нас. Това сами разбирате, че е описание от майстор, който разбира какво е попадало в ръцете му и го описва с познание за това
за този уникален труд на книгата за небесната жена. И тук, приятели, сравнявайки качествата и способностите, които чухме за Николай Райнов, сравнени с това описание на книгата за небесната жена, направено от Николай Райнов, ме уверява на 100%, за мен няма капчица съмнение, че чрез тялото и съзнанието на Николай Райнов сред българите е живял епископ Симеон. Значи, за едно явление осеняване, вероятно всички сте чували и знаете, че то е една реалност. Значи, осеняване е това, когато една мирова душа от много високи планове избира, не случайно, разбира се, обикновено е по кармична връзка, кармата може да бъде и положителна и отрицателна, не я приемайте като нещо негативно, хора от физическия план и те изпълняват определена мисия или вършат определена работа чрез тези хора, живеещи на физически план, използвайки ги като тяло, а самите те работят чрез тях за някаква задача, която трябва да бъде свършена на физически план по това време. В защита, знае, че някои скептично се отнасят към това явление осеняване и прераждане. Това е без значение кой как го приема. Аз мога да ви уверя, че това наистина съществува, защото съм провела изследвания в тази област, пък имам някакви опитности. В защита на това, за което току-що говорих, нали, че може да се случи такова нещо, ще разкажа по-подробно за всъщност появата на една друга книга, която не може да не сте чували, ако не сте чели, поне познавате като заглавие. Това са богомилските легенди. За богомилските легенди ние знаеме, или това, което в наше време учихме и в училище, знаеме, че техен автор е професор Николай Райнов. Всъщност, когато излизат богомилските легенди през 1912 година, правете така паралел с времето преди 1000 години, какво се случва и тук в България по това време, 1000 години по-късно, какво се случва. Когато излиза тази книга, тя не е подписана от професор Николай Райнов. На корицата на нея пише за автор аноним Р. Но така или иначе в литературното общество се разпространява идеята, че нейн автор на богомилските легенди е Николай Райнов. Сам Николай Райнов всъщност точно в тази книга Богомилски казва, че тези легенди, които са включени в книгата Богомилски легенди, са написани в 928 година от самия Боян Мага. Пише го черно на бяло това нещо, даже изпиява всички легенди, които по имена много малко се различават от тези, които са включени в книгата Богомилски легенди. Но по съдържание се различават само до толкова, доколкото те са адаптирани на един по-достъпен език до едни хора, които живеят 1000 години по-късно от времето, когато
техните оригинали са написани. И точно така е написано тук, да не търся, макар че няма да ми отнеме толкова вкус. Съм си подчертавала всичко, кое къде е, но тези богомилски легенди са описани по име и за автор е посочен Боян Мага и в един абзац пише, че много скоро, след като става посвещението на първите седмина богомили в манастира Света Параскева, много скоро богомилите, тези първи, те са фактически водачите на това ново движение, много скоро тези богомилски легенди започват, нали, като автор Боян Мага, да се приписват усилено и да се разпращат по общините, където млади общини и църкви, те ги наричат църкви, макар че църкви те не наричат сгради, които са построени от тухла, камък или глина, а са общества, защото знаете, че Христос е казал, църквата е тук в човека, много по-късно нали, започват да се строят храмове и църкви. В този аспект бих казала следното. Защо му е на Николай Райнов 40 години по-късно, когато пише тази книга, да признае, че не са негови книгите, че не той е автор на тези богомилски легенди. И това естествено ме провокира да продължа последите, търсейки истината. Съвременният вариант, казахме, на книгата Богомилски легенди, е написана от професор Николай, е адаптирана по-скоро от професор Николай Райнов, подписана, казах вече, с аноним Р. Когато излиза тази книга, и която се приписва на Николай Райнов, той е само на 23 години. И каква е историята на тази книга, да ви кажа? Значи за биографията на Николай Райнов, да кажа, той е роден в едно село Кесарево. Началното образованието, основното образование и гимназиалното той учи в семинария. Бедните младежи тогава са учили в семинарии. Той всъщност заради бедността си записва духовна семинария като гимназиално образование. Като завършва семинарията, той записва философия в Софийския университет, където обаче не успява да завърши. Само 2 години е учил там и напуска, защото няма средства да се издържа. Връща се в своя край и работи като писар в една община на Провадия. В Провадия общината. Това става 911 година. Тогава започва Първата световна война и след 1 година, работейки в общината, Николай Райнов заминава като военен кореспондент на фронта. Там също 1 година е бил, след което се връща в родния си край и само няколко месеци след това излиза книгата Богомилски легенди. Николай Райнов не е Значи тази книга предизвиква голям фурор, когато излиза от печат, защото тя е много странна книга. Който е чел, знае за какво става въпрос, като събития, които са описани, като персонажи, древни персонажи, древни сцени, които самия Николай Райнов изпада в едно състояние
без отговор откъде идва тази информация, която той описва в книгата Богомилски легенди. Една невероятна, тя е магична книга. И само 4-5 години след това Николай Райнов залива литературното общество в София с една голяма поредица от книги. Говорим за един 23 и да речем още 4-27 годишен млад мъж от село Кесарево, който всъщност няма откъде да знае тези неща и откъде самият той е в голямо неведение спрямо себе си. И казвам, само 4 години по-късно, след като излизат Богомилски легенди, той залива литературното общество в София с една поредица от книги. Видения из древна България, книга за царете. Книга за царете фигурира сред легендите на Боян Мага. Слънчеви приказки, очите на Арабия, която той изобщо до този момент Николай Райнов не е пътувал никъде извън България и не е имал възможност да има знания за Арабия. Градът е една изключително култова книга, която, ако сте разгръщали, тя е на базата на астрологични знания, но не тези, които широко са разпространени, а едни много специфични и езотерично описани неща. И една година по-късно излиза още една книга между пустинята и живота, една революционна по своето съдържание книга, заради която той много скоро след отпечатването на книгата е отлъчен от църквата. Никога повече той не е правил постъпки да се включи в църква, в религиозните общности и така си отива от света, когато му идва времето, като отлъчен от православната църква. То откъде идват тези мистични, спиритуалистични видения, познания, странни? Който е поглеждал, който е чел богомилските легенди, който е поглеждал някой от това заглавие, те са трудни за четене за нас, съвременниците, още по-трудни са били за четене и по времето, когато са излезли от печат. Вече спечелил малко парички от издаването на тези книги, само 2 години, когато е на 29 години, Николай Райнов предприема едно пътешествие. Египет, Сирия, Палестина, Гърция, Италия, за да може с очите си да види онова, което е писал няколко години преди това, да пипне, да докосне с сетивата си света, който е описал. За много кратко време той успява да се дипломира в художествената академия в София, става даже много скоро ректор на тази художествена академия, трупа авторитет, уважение сред пишещите в София, изкуствоведите, историците, които просто стават в съглас от книгите, за които ви споменах тук. И по някакъв път, разбира се, нещата се подреждат не съвсем от нас. Той отива на работа в френското посолство, е назначен, разбира се, в френското посолство като културно аташе. Във Франция завързва едни особени познанства там с тайни общества,
малко розенкройцери, туркменен масони, теософите в Франция са много тогава активни и завръщайки се в България, след този 2-годишен период, докато е бил във Франция, той, заедно с професор Павлов и Николай Трифонов, успяват с протекцията на тези приятели, разбира се, в френски приятели, успяват да прекрачат прага на книгохранилището в Малта. Онова невероятно книгохранилище, аз го наричам, съм го наричала в други лекции, пещерата на Аладин, където се съхраняват архиви, книги, излизали в най-затънтеното, бих казала, кътче на земята. Това е едно книгохранилище, събирано с хилядолетия, разбира се, и там то е под протекциите на Малтийския орден, може да знаете. Тези тримата българи, единствените българи, които са допуснати до това хранилище, попадат в в зала, където десетки богомилски книги, оригинали и техни преписи, а тук забравих да ви напомня в този разказ, че по това време всички книги се пишат на ръка, преписват се на ръка, за да бъдат разпратени сред стотици богомилски общини и се илюстрират на ръка, за което вече става въпрос. Освен историограф, епископ Симеон, онзи сподвижник на Боян Мага и Поп Богомил и останалите, 928 година ви връщам, той освен историограф на събитията, той е имал задачата да преписва и да разпространява. За епископ Симеон говори. Сега тук правите паралел, споменавам тук, Николай Райнов, друг епископ Симеон, но надявам се достатъчно интелигентни сте тук и запознати с историята, доколкото е стигнала до нас. Той е преписвал, е бил сред тези, които изобилно е преписвал богомилските легенди на Боян Мага, които са били разпращани из всички общини и изучавани на различни нива. Вие знаете, че богомилските общества са били изградени като оглашени, като верни на 3 съсловия, в зависимост от това на какво ниво е тяхното израстване в духа. Оглашени, верни, избрани и съвършени. И тези богомилски легенди са се изучавали по-простичко в по-ниските нива на богомилските общини, а вече в един дълбоко езотеричен вид са били разглеждани и изучавани от повечето слоеве на богомилството на общините. Тази книга, казахме, че намира публичност доста години след смъртта на Николай Райнов и тя се появява, аз ви говорих, че я намерих в интернет и присъства само там. Тя не е излизала в хартиен вариант като книга. По причини, дълго е там са семейни причините, по-скоро е намесен сина, по-скоро са намесени и сина на Боян Райнов, Богомил Райнов, знаете, няма нужда да го казвам, но са намесени и другите, бих казала, са автори на тази книга, защото докато са в
книгохранилището в Малта, тези трима българи не само са четяли така, за да се запознаят, а усилено денонощно са преписвали каквото са успели да се помогнат и по този начин идва много информация, която от книгите на даже ето тази книга на качествата е по този начин стигнала. Тя е твърде малка, тя също се приписва на автора епископ Симеон, същия епископ Симеон, който обаче е от 928 година, а не само като псевдоним на тази книга. Тя също не е лесна книга, независимо, че от 20 страници трябва да ви кажа, че се чете с месеци, за да може да се вникне в смисъла на това, което е описано в нея. Аз я препоръчвам, защото тя има, поне на мен, както и тази книга, разбира се, за мен изигра много осезателно трансфигуристично влияние. Самото усилие да вникне човек в смисъла, което описват богомилите на един невероятно символичен език, води до отваряне на сетивата и нашата дълбока памет. Защото ние като българи, особено съвременниците, не сме нещо по-различно от богомилите. Всъщност, в момента, в тези години, сме една вълна на природени богомили. Затова е този голям интерес към богомилството и към това движение и за това хората днес, нашите съвременници българи, не само българи, и по света, разбира се, защото вие знаете, че това богомилство се трансформира като движение, известни като катари, албигойци, турбеши, имам ги тук описани, ги помня на Исус, всичките, но това са все движения богомилски, които се трансформират според районите, страните, където се разпространява богомилството. Не казвам, че те са поставили основите, имало е тогава общества, разбира се, които поемат знанието и философията на богомилството и започват да работят според стратегията, създадена от Боян Магър и структурата утвърдена от Поп Богомил, защото това са двамата водачи. Единият е стратег, велик, Боян Магър, знаете, брата на цар Петър, княз в царския двор по това време, и Боян и Богомил Еремия. Подписвайки с този псевдоним тази книга, Николай Райнов ни дава един сериозен жокер. Той самият признава, вече връщайки се от Малта, влизайки в досег с тази книжнина, богата, невероятна книжнина, той вече има отговор за себе си, че чрез него работи епископ Симеон. Има, разбира се, в интернет може да прочетете, има предположение от автор, който твърди, че Николай Райнов е преродения от Боян Магър. Аз обаче не съм съгласна с тази теза и настоявам и мисля, че това, което изложих до тук, е достатъчно убедително, че всъщност той е преродения епископ Симеон и това е един вид признание за себе си от страна на Николай Райнов, че той знае вече какво се случва с него. Това е мирната велика душа епископ Симеон.
Защо не е дал информация обаче по-рано? Защо не е признал, чака след промените в България тази книга се дава на българите? За книгата Богомилско и Богомили, защото Богомилски легенди и другите книги, те са преди промените. Казахта, 18-та, 23-та година се появяват изброените книги. А те са с такъв изразен език, приятели, ако малко съм ви провокирала, седете тези книги, има някои от тях в електронен вариант, прочетете за какво става въпрос. Райно е една невероятна личност, за която не смеят хората да се заинтересуват дори, не смеят да разгърнат неговия богат архив, за който разказах си много в биографиите. Може би са ви попадали, например, една книга "Чучуневия човек", написана от Богомил Райнов за неговия баща. Колко книги са се появили от перото на Николай Райнов. И всички те днес нямат бял свят, защото хората не могат да ги разберат, а и самите днешни изследователи, литературни, не смеят да ги разровят, защото не могат да ги разберат. Не могат да ги разберат. Както и самата философия на богомилите е описана в теория на милостта Божия. Това е книгата на епископ Симеон, на времето написана. Тя не може да се разбере от хора, които нямат собствена духовна опитност. Трябва да си духовно пробуден, за да можеш да разбереш какво пише в тези богомилски книги. И може би е съвсем естествено това, че те не са дошли в България. Тези книги се съхраняват единствено в Малта. Тук са унищожавани и дори някъде да е запазено нещо, то не се показва, защото няма подготвен човек, който да ги изтълкува. И това е всъщност нещото, което ме провокира, аз съм безкрайно любопитен човек, ме провокира да задълбая в тази книга Богомилство и Богомили и да напиша тези 5 книги вече от седморния цикъл. Следващата книга е в издателство и се подготвя за печата. Аз много се надявах, че точно сега за годишнината ще излезе, но не се случи това нещо. А 7-та книга, която за мен се оказва най-трудната, работя върху кръпка в момента и да се надяваме, че ще излезе. Всъщност, какво искам тук да кажа? Тези книги се водят от едно общо заглавие епопея за богомилите. Но пред вас и винаги съм го заявявала, че те са написани на базата на символичното знание, което е качено в тази книга, предадено ни от Николай Райнов, стъпил на книгите на епископ Симеон, история на милостта Божия и теория на милостта Божия. Епископ Симеон е автор на още много книги, разбира се, и те са изброени тук. Има пълна библиография на книгите, написани от богомилите през тези 44 години и след тях вече няма теоретични, няма книги, които да разказват, да предават на тази теория на богомилското движение. Но пък за сметка на това са били изключително задълбочено изучавани в всички общини, не само в България. Говориме за Западна Европа, където във Франция, в Италия, в Англия стигат богомилите, нали? И те фактически оставят основите на реформацията, която след
неутрализирането на тяхното движение бе казано, т.е. избиването на тези, знаете, кръстоносните походи срещу албегойците и катарите, инквизицията, да не забравяме, която е много активна, тя е създадена заради тях. И денонощно е била в действие, за да изтръгне знанието, от което фактически е било разпространявано и което е давало силата и могъществото на това движение. Значи този цикъл, казахме, той е от 7 книги. Излязоха много книги за богомилите. Те станаха център на интерес от много българи писатели. Знаете, много добре. И не само българи, и французи, и във Франция се пишат много книги. Разбира се, те наблягат повече на така наречените техни движения. Те започнаха вече да признават пред света всъщност, че катари, албегойци всъщност са разраснали общества на базата на богомилството. Докато доскоро много трудно някой казваше това от лектори французи, които са идвали по богомилските събори, които организира един наш съгражданин, Асен Васенов Хермес. Той започна още преди 10 години да организира богомилски събори и сега юни месец, обикновено по това време ги организира, тази година ще бъде юни месец в Преслав. Ако попадне информация, защото има обявени тези събития, това значи, че е един вид покана на вашия висш аз да посетите тези събори и тези форуми, които организират в Пловдив, в София непрекъснато от наши просветители българи и неминуемо става въпрос за богомилите и се разказва за тяхното движение. Но те и книгите, които се пишат, искам да ви кажа една малка разлика, която съществува между книгите от този цикъл, за който ви споменавам, от книгите, които масово излизат. Не казвам, нищо не критикувам, напротив, много се радвам, аз съм щастлива, че точно толкова много се говори за богомилите и богомилството и това са някакви вътрешни сакрални причини определени в мен. Но тези книги, които излизат, те засягат преди всичко тази първа книга «История на милостта Божия», т.е. книгата, която разказва какво са работили, как е структурата в богомилското движение, как са организирани общините, морала и промените, които те въвеждат, за разлика от това време в царския двор. Знаете, че са били центрове на разговор внесен от Византия. Докато в общините живот е бил съвсем различен, защото цели села са били заселвани и създавани от богомили и животът в тях е бил устроен по моралните изисквания на стратезите на богомилството, които са били спазвани много сериозно. Докато аз в своите книги боравя или се ровя, или как да кажа, търся в другата книга на епископ Симеон теория на милостта Божия. В началото на създаването на богомилското движение те са се наричали синове и дъщери на милостта Божия. По-късно започват помежду си да се наричат богомили, нали? И това име, знаете, че днес са разпространено.
и няма по-добро и по-подходящо от него, разчитайки, че означава мили на Бога, Бог мили. Не толкова, че са кръстени на Бог Богомил. Името му Богомил е също негово допълнително име, което той приема, включвайки се в движението, е известен преди това като Ерегия на свещеник. Аз се интересувам от теорията на милостта Божия. Тоест, онези тайни, които са били описани във всички книги на богомилите, написани през онези 44 години, в които се говори за невидимия свят. Те разкриват принципите, на които съществува този свят, енергията, която оживотворява и удовлетворява този свят. И тази енергия, богомилите са наричали пътят на червения змей. Пътят на червения змей. Това е божествената енергия, която удовлетворява и оживотворява света, когато се отнася за Вселената, а същата тази енергия, отнесена към човека, към неговата същност и структура, създание Божие, всъщност се нарича кундалини. И едно друго име на Запад разпространено – лекс люцис. Кундалини, всички знаете какво представлява, тази енергия в човека, която тече по неговите центрове, енергийни центрове, чакри. Всъщност сам Николай Райнов, разказвайки ни за този мистериозен път, тук обяснява всъщност какво представлява тази енергия Фухат. Когато е отнесена за Вселената, тази енергия се нарича Фухат. Аз самата имам една от първите книги, тя е поетична и не е свързана с този цикъл, наречена Градината на Фухат. Още тогава, преди да се заинтересувам от богомилството, съм се ровила в тези тайни, които в този невидим свят, силите, които действат в този свят и в човека определено. И самия в теория на милостта Божия става въпрос за знанието, за невидимия свят, как е бил сътворен той, как е съхранена. В тези книги са изучавани всички съхранени до този момент и знания, с които са дошли богомилите, като астрология, специфична богомилска астрология, като нумерология, специфично богомилска нумерология, като таро, за което аз събрах сили да пиша, тъй като в тази книга има отделено място на богомилското таро. Богомилското таро, но тук присъства като тези аркани. 22 аркани. Това са големите аркани на таро, който е разгръщал карти. Таро знае за какво говоря. Тези 22 аркана, те са 21 плюс 1 нулев, фактически са дадени в текстов вариант. Една от книгите, която даже в момента е в издателството, е книга, която също ще бъде свързана с богомилското таро, но докато в тази книга аз давам текстовия вариант и езотеричен прочит на този богомилски вариант на карти таро,
в книгата, която ще излезе сега, тя се нарича Таро игра на тъждествата, ще бъдат качени илюстрации, направени от съвременен художник на тези богомилски карти, които илюстрации абсолютно ще покриват текста, който е изключително езотеричен, който ако някой се наеме да прочете тази книга, ще му е нужно това разясняване, което аз правя тук, езотеричен прочит на Таро, на богомилското Таро. Това богомилско Таро как попада при богомилите? Още онази паметна вечер на 13 април 928 година, когато двама непознати сирийци правят първото посвещение, това посвещение на тези 7 първопроходци сред богомилите. Тогава Вотан, единият от непознатите сирийци, непознатите мъже, много посветени за тях. Също тук се разказва много езотерично, също мирови души, много високи божествени планове, духовни планове за тези двама непознати, които идват в онази паметна вечер за първи път и последен в България. Иначе богомилите правят срещи с тях извън границите на България. Имат споменати такива срещи между тези двама непознати. Така са наречени в книгата. Ние ги разгадахме, разказвайки в миналата лекция по същия повод, когато говорих за богомилите, разказвам специално за тях и моите изследвания за тези двама високи духовни същества, чрез които се създават империи и се унищожават, създават държави и се унищожават. Не само двамата, разбира се, те са една плеяда от високи духовни нива, които работят с човечеството. И тук самият, говорейки за Фухат и Кундалини, Николай Раянов, тук ще цитирам какво пише за тази енергия Фухат, Кундалини. Тази сила в Кундалини, разбрана и събудена от човека, дава на мага ключа на същата сила, която е Фухат в Вселената, и основата на онова всемогъщество, което придава на магите вътрешно величие. И чуйте сега тук. Едно е съдържанието на всички магични легенди и богомилски книги. Пътят на червения змей. Тоест, предмет на всички тези богомилски книги, които тук са изброени стотици, тук са десетки, но всъщност са били с преписите стотици. И това е тази тайна енергия, която работи в света и в човека, както долу, така и горе, знаете това. В тези 7 книги от цикъла, всъщност аз изследвам духа и душата, така както ни са представени в богомилските книги и до толкова, доколкото мога да разбера от кратките текстове, които са успели да припишат в Малтийското книгохранилище тези 3 достойни българи. Защо работя по този начин и защо боравя точно с тези духовни знания? Защото и моят духовен учител непрекъснато, работейки с него, ми повтаря, че няма по-важна тема,
която трябва да бъде в центъра на внимание на всички писатели, пишещи и работещи, изследващи във всички изкуства, включително и в литературата, от темата за духа и душата. Това многократно го е написал и в много свои книги моя духовен учител Джоан Ху, както знаете, тук много от приятелите знаят за моите духовни преживявания. За неговите внушения, които той отправя към мен, думите буквално ще ги зачета: за каквото и да пишеш, трябва да откриваш скрития замисъл на Твореца. Ако пишеш за цветето, тревата, дървото, разкривай урока за вечния живот и прераждането. Ако пишеш за птиците, виждай в тях волния полет на душата. Ако пишеш за път и пътуване, нека той напомня за пътуването на пилигрима през пустинята, без значение дали е по суша или по вода. Нека да е духовното Ел Камино, така популярният път на просветление, който днес привлича все повече поклонници. Всички сте чували за този поклоннически път Ел Камино. Този път, който започва от Франция и пресича северна Испания, преминавайки през Пиренеите и стигайки до катедралата, тук ще Сантьяго де Компостела. Дълъг е около 800 км, знаете, може би, и много хора, търсейки себе си, търсейки знанието за себе си, за това кои са, откъде са дошли, на къде са се запътили, защо са въобще на този свят, са получавали отговор, изминавайки голяма част от тях пеш този път Ел Камино. И тук сега накратко за тези книги, които имам готови от седморния цикъл, да спомена. Значи Алхимия на копнежа и Макрина. Те са много специални книги, поетични книги. Те са книги, които ме излекуваха от едно много специално състояние, защото наблизайки в тази книга и превръщайки я в мое настолно четиво, просто аз буквално потъвах в нея, търсейки онова ненаписано, търсейки информацията, която ни се дава в белите полета, в белите пространства между думите и между буквите. Защото само така може да се прочете един такъв текст. Аз започнах да усещам едни големи, дълбоки промени в себе си, свързани обаче с преживявания, които трудно мога да разкажа. Тук пък и не е предмет на разговор, но тук ги споменавам в трета част от тази книга. Едни видения, едни сънища, едни кошмари, едни изтезания. Събуждах се или вледенена, или пък потънала в пот. И аз молих своя духовен учител да ми помогне да се излекувам от това състояние, да ми помогне да изчистя от паметта си неща, които за мен беше повече от ясно, че са преживени в някой предишен живот. Значи, ще повторя, това нещо започна след като започнах да чета тази книга и тя има в интернет. Ние сега с едно издателство работиме по въпроса да намерим начин да издадем и да направим достояние до повече читатели, защото тя, макар че присъства електронно,
не всеки би могъл да попадне на нея. Тя трябва. Книгите идват при нас, когато те ни повикат, когато сме готови за тях. Тези две книги всъщност се появиха точно вследствие на тези преживявания, които бяха един дълъг период. Учителя ми казваше, моят духовен учител ми казваше, ако ти върна паметта, ти ще помогнеш. Сега може да е свързано с богомилството, може да е свързано с други неща, през които съм минала в някои от преражданията. Подробности не зная, защото не всичко ми се дава, особено ако още не съм готова за това. Аз бях настоятелна и така преживях 10 от най-тежките си дни в живота. Случи се в София 10 дни, в които аз виех като вълчица. Не за друго, а защото пред очите ми се редяха едни картини на изтезания, свързани с Макрина, с тази богомилка, известна с името Михаил Унгарец, тъй като тя умира вследствие на изтезания в кините на Преслав. И тук е описано, аз също разказвам за това много накратко, в няколко страници. Тези 10 дена няма да ги забравя, но те бяха едно чистилище за мен. Явно енергиите ми са имали нужда от подобни дълбоки преживявания, изчистване, може би, на кундалини или пък на някоя чакра, която е била задръстена, но така или иначе неща, които не бих искала повече да преживявам. И фактически лечението дойде чрез тези две първи книги, които спонтанно издадох по това време. Това е книгата "Алхимия на бубнежа", е всъщност една ретроспекция от моя живот, този ми живот на физически план. 12 поеми, които следват и кореспондират с тези 12 качества, които описва епископ Симеон в тази книга на качествата. Който отвори, ще разбере за какво става въпрос. Но аз намерих тези предварително написани поеми 12, ги свързах с тези 12 качества, описани тук, и разбрах, че те всъщност тези стихове не са случайно написани до този момент, а всъщност аз съм си давала отчет на моите дълбоки преживявания. Докато следващата книга, тя излезе непосредствено след "Алхимия на бубнежа", тя е посветена на тази млада богомилка, която е била на 16 години, когато е била посветена от двамата непознати там в манастира на Света Параскева. Манастира Света Параскева. Макрина е нейното светско име, е била на 16 години и само няколко месеца след като е била посветена, тя получава още едно посвещение от Боян Мага, който е по-напред в реда на посвещенията, защото е общувал с двамата непознати в Константинопол, ходил е дори и до Сирия, тези неща са описани. Също така за това разказва и Дамян Поп-Христов в неговата книга "От уста на ухо", но тези неща са известни в много богомилски книги, съвременни се упоменават. Тези две книги беше моето лечение от състоянието, в което бях хвърлена в един момент от моя живот и когато мислих, че полудявам. Те ме спасиха. След което излязаха и другите книги.
Тази Калумайн търсената всъщност е книга, за която аз правя своя прочит на енергията Фухат и на енергиите Кундалини. В първата част говоря за тази енергия Фухат, отнесена за света, тези 9 пътеки на червения змей. Тук давам как са описани от епископ Симеон и срещу тях давам обяснение какво всъщност носи като информация, т.е. правя езотерични прочити, които, разбира се, много време ми отнеха, за да вляза в смисъла на нещата. В Калумайн първата част всъщност представлява изследване на божествената енергия Фухат, а във втората част прави изследване на енергията Кундалини, когато се отнася до личността, и фактически тя е под формата на езотеричен прочит на една от легендите, която се нарича при Боян Мага богомилските легенди. Самата легенда се нарича Търсещата, а Николай Райнов я нарича в неговия сборник Богомилски легенди Калумайн. Аз дадох заглавие на книгата Калумайн търсената. Във втората част правя езотеричен прочит на тази легенда, отново кореспондирайки с тази книга, освен с Богомилство и Богомили, и с книгата за качество, преследвайки тези 12 стъпала на придвижване на душата. Когато веднъж пробудена, тя трябва да се надгражда във времето, чрез, разбира се, постоянство и духовна работа, отдаденост на този път на духа и на душата, и де-факто тази легенда Калумайн се разделя на 12 части, синхронизирани с тези 12 качества. За Макрина бих искала само с 2 думи да кажа. За Макрина се говори в книгата на Неда Антонова, съвършената книга, посветена на преподобна Стойна. Една книга, която много нашумя. И там Неда Антонова разказва нещо, което е много интересно, нали, като разказ на преподобна Стойна за спомен на нейно прераждане като Макрина. Прераждане на преподобна Стойна като Макрина, като богомилка и в същото време съвършена. Но аз тук правя, тук ще ви споделя също резултата от едно мое така по-задълбочено четене. Значи Макрина, природената преподобна Стойна, е съвременничка на Василий Врач. Знаете това име, Богомил, съвършен, но той е изгорен на кладата. Ние за него най-много това се спомняме и свързваме името. Изгорен на кладата на площад в Константинопол на 11 януари 1111 година. Докато нашата Макрина, Михаил Унгарец, тя е родена 912 година, защото категорично е посочено, че е на 16 години, когато е посветена за Богомил и съвършена. По-късно и се Боян Мага и дава сан на съвършена и я праща в Австро-Унгария, където обикаля Франция и цяла Западна Европа, много страни от Западна Европа. Ако направим това изчисление 1111 минус 912, ще излезе, че Макрина Михаил Унгарец, Михаил Унгарец, е била на 199 години, когато
заедно с Василий Врач обикалят земите на Балканския полуостров и даже там в спомена на преподобна Стойна се споменава, че изпитвайки по-особени чувства към Василий Врач, Макрина го следва в клавата. Просто тя се хвърли в клавата заедно с Василий Врач. Това нещо, това явление, богомили да следват своите водачи или свои брати и сестри, които са горени по площадите, е било широко разпространено и аз няма време да ви споделям защо и съм стигнала до това знание и откъде е дошло. Но така или иначе не е единствен случай, но това, което исках да ви кажа, да правите паралел между двете личности Макрина, за която ни разказва епископ Симеон, и Макрина, за която ни разказва Неда Антонова, която описва това прераждане на подобността. Може би аз греша някъде. Може би Неда Антонова не е направила паралел с нещата. Може би в историята нещата да не са точно така, както са стигнали до нас, но аз отново втарям час се доверявам изключително на тази книга, на автора и епископ Симеон, написал история и теория на Любовта Божия и естествено така, както ви разказа за Николай Райнов, който в моите очи е една много висока културна личност. За другите книги, значи следващите книги, тези две книги и тази, която е под печат, говоря за Богомилското таро, защото Богомилското таро не са карти за забавление, не са карти за игра, за запълване на време или каквото и Богомилското таро специално, както и всички други оригинални комплекти таро, които вече са били създадени до 928 година, те имат съвсем друго предназначение и друго съдържание. Много по-късно те започват да се използват за гадателска, за гадаене, за забавление. Днес имаме така доста познати, които са си накупили най-различни тестета таро и просто в повечето случаи се забавляват или издирват, търсят някакви свои отговори, свързани с битието. Абсолютно не е така. Богомилското таро всъщност разказва за тези стъпала, които трябва да измине душата, за да се слее с духа и оттам да постигне реализация, съвършенство, което на края на крещата се изразява в откъсване от колелото на прераждането, което де-факто е целта на всеки пробуден и достигнал до ниво да разбира, че този свят, в който ние тук живеем, дишаме и съществуваме, е временен свят. Истинският свят, света на душите, там е де-факто пространството, то не е пространство, състоянието човешко съвсем различно и там е истинският живот. Тук говоря за същия този път, който е описан задирано в много предходни на богомилството книги, а и след богомилството книги. Това е същото знание, което получава Тот, докато комуникира с неговия дух, наречен там
в книгата на Хермес Месмериста Пиматре. Това е същият път, който изминава Мани в едно невероятно също много мощно движение манихейството. Сигурно сте чували, то предхожда с 2 века, 3 богомилство, появата на мъжеството, Мани и манихейството. Мани там го нарича Пираклет, своя дух, с който влиза в контакт и който е нейният учител, по пътя на духовното му пътуване, се нарича Пираклет. Знаете, в християнството, в Евангелието на Йоан, а също така особено гностиците християни, те наричат този дух утешителят. И вие си спомняте тези в Библията, как Христос, събирайки след възкресението си своите апостоли, той им обещава: аз отивам сега, завръщам се при Отеца, но ще ви пратя утешител. Тоест ще им прати ще ги свържи с онзи дух, който да ги води в тяхната апостолска работа. Какво още да ви разкажа? Тези книги, фактически, както казах, в първата книга от тази последна тройка от седморния цикъл, всъщност там са илюстрациите. Във втората книга от трите последни книги от цикъла е тази от алфабет на Възнесението. Тук е езотеричният прочит на тези карти Таро, а тук също е свързана с Таро. Състои се от 2 части. Започва с една поема "Мечът и чашата", която изключително е вдъхновена от информацията, идваща от Таро. А другата част е същото знание, което ни дават богомилите, но вече в един по-съвременен, по-близък до нашето време период, идва това знание за посвещенията чрез Алис Бейли. И аз тук с разрешението на моя учител качвам адаптирана версия на една книга на Алис Бейли, наречена "Посвещение, слънчево и човешко". Изключителна книга, която ни дава знание велико как се извършват тези посвещения на физически план, до 3-то посвещение и до 7-то посвещение. Вече тези посвещения се извършват в висшите планове. И там вече започват тези учители да се наричат адепти, архати и така нататък. Но това се случва вече в 5-то измерение или плътност, както нарича нивата Сала Кели. Там също има много информация и имам потвърждението на моя учител, че книгите на Сала Кели звучи като реклама малко, но са автентични. Те наистина са дадени като едно директно знание по високите планове. Нека да си припомниме защо сме тук, защо сме се събрали, за да приключим тази, мисля, че вече ще стане дълга беседа. Значи, 15 април 1928 година двама непознати сирийци се явяват в подземната зала на манастира Света Параскева. Там намират Боян, Еремия, Богомил, Патриарх Стефан, Симеон Антипа, Василий Византиец и Гаврил Лесновски. Името на седмия тук не се споменава, но
вече ние знаем, че това е Макрина с гръцкото име Симеон Михаил Унгарец. Защо тя присъства там в тази вечер? Защото трябва да се включи женска енергия в това божествено посвещение, което се извършва, защото тези посвещения, идващи от високи пратеници, не са случайни. Те фактически правят тази инициация. Чували сте със името консумамето. Самите богомили после, напредвайки в своя път, също водачите им умеят да прилагат този консумамето. Това е свързването. Консумамето не е нищо друго, освен свързването на високи духовни същества с човешки същества, т.е. такива работещи на физически план. Така постепенно започват тези първи дни, за които става въпрос. И първи 44 години от вековното, от 5-вековното, 4-вековно богомилско движение по трите континента, за които споменах. Те непосредствено след посвещението в Света Параскева, те се разпръскват по целия свят. И аз тук ще ви заявя нещо, което никъде другаде не е казано и го защитавам с цялата си душа, че всъщност само ви шокирам, богомилството не е българско движение. То е световно движение. То е, богомилите са дошли, започнали са тук, поставили са стълбовете на това движение. Но тяхното предназначение на богомилско движение, то е в полза на целия свят по това време, на цялата планета. То е планетарно движение, защото по същото време на заден план в невидимите светове измерения се случват неща, които налагат появата на богомилството като нещо, което трябва да се противопостави на едни тъмни сили, на същества и раси, нахлуващи на планетата и които са си поставили за цел да я превземат и да манипулират и да заробят човечеството и да манипулират човеците. Така че това нещо бих искала да обърнете внимание, са прозрения по това време, докато подготвях лекцията, ми се даде тази информация. Те са с тези парламенти съвсем не подводиха, не специално. Те са планетарни, те са пратеници, които трябва да променят енергията и да опазят, да спасят човечеството точно в един много важен за планетата ни период. Намерих потвърждение на тези прозрения, естествено ми се дават веднага книгите, които да потвърдят неща, които не бях обръщала внимание преди това. И това са книгите на Самуел Кели, който много пише за историята на Земята преди и след до днешни дни. Ако харесвате този автор, ако ви импонира, прочетете неговите посланията на основателите, които той получава като послание и ги пише и ги описва и прави свои книги върху тях. Там тези неща са истински. Имам потвърждението за това нещо.
много дълго говори. Бих могла да говоря още толкова, но знае, че доста време ви отнеха в тези прекрасни, светли дни предвеликденски. Благодаря ви за голямото търпение. Благодаря ви за това, че дойдохте тук и уважихте мен и моите пристрастия към богословството ви казала, защото наистина чувствам много сакрално отношение към това явление. Желая ви светли празници, желая ви много радост в сърцата и осъзнаването на вечния живот, който ни се доказва по всякакъв начин и който всъщност тези дни на Възкресението, защото това са празници не на разпятие, а на Възкресение, ни дават информация и ще ни дадат кураж да преживееме този живот на физически план, каквито и предизвикателства да се изправят пред нас. Благодаря ви. Много любов почувствах от вас. Благодаря ви от цялото си сърце, от името на богомилите, които са тук сред нас в момента. Наистина ви уверявам, че те присъстват тук заедно с многото духовни същества, защото там, където са трима, аз съм аз. Думите Христос. Нека си ги спомним винаги, когато говорим за духовни неща, когато говорим за светли хора, за позитивни обстоятелства. Сега бих ви поканила на кратка почетка, но трябва само за който иска да сподели и един мой личен празник, тъй като само след 2 дни навършвам една прекрасна възраст, 70 годишна. И понеже нямам с кого друг да я отпразнувам, ще се радвам, ако се включите